Препоръчителен родителски контрол. Животът е безценен. Не го заменяй за дрога. Национална здравна кампания, насочена към намаляване употребата на психотропни вещества сред младите хора. Кампанията се реализира от Министерство на здравеопазването в изпълнение на проект "Информирани и здрави" по оперативна програма "Развитие на човешките ресурси". Само една майка знае как се чака дете. Аз чакам детето си, но тя е там, откъдето няма път обратно. Можеше ли да стане другояче? Лоша майка ли бях или просто така се стече живота? Можеше ли да се случи на друг? Можеше, но не го пожелавам на никого. Всеки, който знае как се чака дете, ще ме разбере. Това е най-важното пътуване в живота ми. Пътуване, което започна с... Хероинът е депресант на централната нервна система. Той е бял или кафеникъв прах, който може да се пуши, шмърка и инжектира венозно. Хероинът е силно пристрастяващ и има най-жестоките абстинентни симптоми от всички наркотици. Удоволствие, което убива. Наистина. Когато всичко започна, бях на 16. Живеехме в малък и забутан град. Не бях добра ученичка, не ми вървеше в училище, в къщи също. Избягах от вкъщи. Ходих по улиците, плаках, крещях. Просто ми се искаше да изчезна от тук. Явно точно заради това желание да се махна, неусетно стигнах до гарата. По едно време към мене се доближи мъж, около 30 годишен. Попита дали може да седне при мен. Казах му, че може. Аз му разказах за скандалите вкъщи, че съм избягала. Тогава той стана много сериозен. Каза, че като е бил на 15, с него се е случило същото. Избягал е и от тогава обикаля света. Предложи ми да преспя при него. Съгласих се, защото усетих в него сродна душа. Заведе ме в някакъв фургон, където разговорите продължиха. Той ми разказваше за себе си, аз за мен. Той ми каза, че има начин да се почувствам по-добре, да забравя проблемите. И така, тази нощ за първи път опитах хероин. Зависимост се диагностицира, когато наркотика застава на първо място пред всичко останало. Когато човек престава да се грижи за семейството си, за работата си, напуска училище, остава без работа и така нататък. Тогава вече може да говорим за зависимост, когато веществото е дошло на първо място в живота на човека. Тази нощ не се прибрах вкъщи. Нито тази, нито следващата. Самото вещество е много скъпо, а в момента, в който те го пушат, приемат в неговото действие много по-слабо, отколкото при венозния прием. И те, както те самите се изразяват, хабят много повече вещество, за да постигнат желания ефект. Тоест, ако той, даденият човек е давал 30 лева за хероин, за да го пуши на фолио, той ще даде 10 лева, за да го инжектира. Много силна вълна, те наричат кик в момента на инжектирането. Няколко секунди, много силно приятно усещане. Карахме я така още 2-3 седмици. Започнах да се боцкам и сутрин и вечер. Един ден моят човек каза, че излиза да вземе 2 дози. Чаках го да се върне, но той не се връщаше. Нито през деня, нито през нощта, нито на следващия ден. Не, че ми пукаше особено за него, но липсата на хероин ставаше все по-осезаема. Не можех да спя, гадеше ми се, болеше ме цялото тяло. Мускулите, очите, потях се, повръщах. Абстиненцията ми беше дошла на гости. Нормално човешкият мозък произвежда ендорфини. В момента, в който хората започнат да употребяват хероин, мозъкът всъщност сам по себе си спира да произвежда ендорфини. Защото той ги получава на готово и си казва, добре, що пък да не си почина сега малко, за какво да работя, като мога и да не работя. И когато се прекрати употребата на хероин, всъщност има един период от около 5, 7, 10 дни, строго индивидуален,
в който организма трябва да започне отново да произвежда тези вещества. Краткосрочни ефекти, прилив на топлина, отпускане вълна, бледа кожа, стеснени зеници, забавено дишане, забавен сърдечен ритъм, липса на болка. Дългосрочни ефекти, силна физическа и психическа зависимост, нарушения на паметта и интелектуалните способности, занемарено общо здраве, риск от инфекции при инжектиране. Предозирането с хероин е смъртоносно. Беше ужасно. Единственото, за което копнееше тялото ми, го нямаше. Бях много зле. Но желанието ми да взема хероин беше толкова огромно, че събрах всичките си сили и излязох на улицата. Трябваше да намеря от някъде пари, трябваше да си купя дрога. Това беше единствената мисъл в главата ми. Навън беше ослепително слънчев ден. При уша ми зави ми се свят. Направих няколко крачки и припаднах. Събудих се в болницата. Беше бяло, чисто, топло, грижаха се за мен. Тялото ми оздравяваше. Обаче мисълта за хероина в главата ми беше по-ярка от всякога. Исках да изляза от тук и да се надрусам. За да изляза по-бързо, обещах най-тържествено на майка си, че повече няма да погледна хероин. Лъжех я право в очите и изобщо не ми пукаше от това. Исках си само дозата. Викам си, свърши се. Тя ми обеща. Толкова исках да я повярвам, но сякаш душата си усетих, че ме излъка. Прибрах се вкъщи. Отношенията ми с родителите продължаваха да бъдат лоши. Чувствах се отвратително в този дом. Скандалите отново станаха ежедневие. След един от тези скандали, аз откраднах всички пари, които можах да намеря вкъщи. Излязох на улицата, намерих си хероин и се надрусах. Направих обаче една голяма грешка. Взех същата доза, която ми беше нужна преди отказването. Свръхдози се случват в някаква ситуация. Едното е когато от шмъркане или пушене преминат на инжекционен прием. Много високо рисков момент, защото те самите не могат да преценят какво количество самия организъм може да поеме. Събудих се отново в болницата. Този път обаче бях оплашена. Бях осъзнала, че опасността да умра е съвсем реална. Трябваха ми няколко дни, за да взема решението. Месец и нещо след болницата успях да замина за наркокомуната. Работехме по цял ден в градината, в кухнята. За да ядем, трябваше да се трудим. Живеехме в пълна изолация. Беше наистина много тежко и далеч не всички, които идваха в комуната, издържаха. На мен самата много пъти, сигурно хиляди, ми идвало да прескоча оградата. Сънувах хероин, исках това чувство, което той ми даваше. Не исках да умирам. Затова издържах. Сега обаче ми предстои най-голямото изпитание. Да се върна в истинския свят. В наркокомуната имах достатъчно време да мисля. И разбрах, че този живот се дава само веднъж. Тъпо е този единствен път да бъде съсипан от наркотиците. Затова аз избрах живота. Животът е безценен. Не го заменяй за дрога. Национална здравна кампания, насочена към намаляване употребата на психотропни вещества сред младите хора. Кампанията се реализира от Министерство на здравеопазването в изпълнение на проект "Информирани и здрави" по оперативна програма "Развитие на човешките ресурси". Настоящият филм е изготвен с финансовата помощ на Европейския социален фонд. Министерството на здравеопазването носи цялата отговорност за съдържанието на настоящия филм и при никакви обстоятелства не може да се приеме като официална позиция на Европейския съюз и Агенцията за социално подпомагане.